Така, днес ще поговорим малко за Namespaces първо, после ще продължим с Apache. Linux Namespaces. Предния път си говорихме за фотболни групи и за U-Limity, така че да лимитираме по един или друг начин потребителите, по-скоро техните процеси, какво могат да правят. Сега, следващия проблем е, че тези потребители все още виждат много общи ресурси на машината. Виждат всичките пътища на файловата система, дори като чарутнат, реално този процес, ако излезе от чарута си, пак вижда същата мантра. Така че е хубаво да измисли някакъв начин, който ще им даде възможност да изолираме тези процеси. Добре, в момента вече знаем специално как можем да ги изолираме от гледна точка на ресурси. Сега да разгледаме от гледна точка на функционалности, какво им трябва. Сега в общини Namespaces са много така дъркейп, който се е сложен в кърнела, за да реши този проблем с изолацията. В BSD Solaris много време има едно нещо. В Solaris това се нарича Solaris Zones, а в BSD това са BSD Jails, които дават възможност, примерно, един IP адрес, един мрежов интерфейс да може да се вижда само от тази група процеси. Другия само от другата група процеси и така нататък. Тоест, когато имаме, както знаете, примерно TCP и UDP, те имат 65535 пота, които може да използвате от 0 до 65000, не така. Което означава, че някой, ако създаде 65000, т.е. създаде процес, който байтне на всичките 65000 пота, то тогава останалите процеси на машината не могат да използват тези потове. И сега тук вариант едно е да сложим лимит на това един процес, колко пота може да отвори. Противно на очакването, ние такъв лимит имаме. И то е максимум файл дескриптърс от лимитите. Обаче трябва да го сложим на всеки един процес, не можем да го сложим на всички процеси заедно. Не знам да се сещам, но в C-групите нямаше нещо, което да е за файл дескриптър от предния път, като го обяснявам. Та затова са много така duct tape на тръчка и нещата. Сега ще говорим за тези namespace. Първият UTS namespace ви дава възможност да сложите различен hostname на всяка една на процеси, които са с друг namespace. Обсъжда се в този namespace да се сложи и друга часова зона за съответните процеси, защото часовата зона реално за кърно е една. Както си се стартира от това тя часовата зона и да плотваш надолу това нещо. Реално часова зона, всеки user space може да се сетне допълнително сам, но ако не се сетне изрично, т.е. нямаме ETC local type file, то тогава вземаме часовата зона, която е на кърна. И ние нямаме начин в момента това да го сложим. В момента се работи това, разберете последните няколко месеца, се работи върху това подобно нещо да влезе. Даже и колега от нашия екип работи по този въпрос, да видим как да помогнем и да го вкарваме това нещо в кърна. User namespace. И другия казус е, че имаме with едно число user ID, което by default в кърнели преди 3.8 може би беше, е 16-бит integer, което означава пак 65000 процеса максимум на машината. Ако искаме да направим процеси на юзерите, юзер едитта също 16-битово число съответно, ако искаме да направим повече от 65000 юзера на една машина, това е проблем. И сега повечето хора казват, 65000 юзера кой ще е? Представете се на една машина, която е такава фемия, да кажем. И трябва да имат всички студенти на FEMI акаунти. Всяка година FEMI приема примерно 4000 студента. Не знам колко са. 800. Да, така. Сега сложи ги 5 курса, сложи ги по няколко години назад. И изведнъж 65000 не е чак толкова недостижимо число. Друг казус е, ако трябва просто да направи 65000 FTP акаунта. И изведнъж свърши. Не може да са 65000 на една и съща фирма, просто така е решила, трябва да се направят. Съответно, юзер едитите могат да свършат. Юзер едитите, освен че могат да свършат, са и друг проблем. Те се използват в едно масивче в кърнела, в което се държат таск структура. Какво означава това? Че
тази структурка, която ни е вкърнала, която описва кой е лидер на нашия процес, кой му е гидър, кой му е парантра, къде има memory space и така нататък. Всички тия неща, не те са там много 60-70 неща, да не знам вече в тази структура. Всички тия неща са записани в едно масивче и това масивче се става големина. Ние ако го големим повече, то масив, то се инициализира през стартирането на нашия кърнел и заема памет. Повечето хора не мислят за тия неща, кърнел девелопер, те се налага да мислят за всеки един байт, който те използват. Защото като му кажеш, примерно мяш му направя 4 милиона на unsighted и изведнъж трябва да инициализираме integer с масив с 4 милиона структа, които са всичките с някакви данни. Нулеви данни, ама са локирани адреси, което си е проблем. И другия казус е, че не може да имаме два процеса, които са на един и същ юзър, обаче реално не са не с един и същ юзър ID, обаче не са на един и същ клиент. Това защо е нужно? Сега ще обясня. Предния път приключихме с една програмка, която се казваше CRIL. Checkpoint Response Builder Space. И вижте сега какъв е казус. Взимате един процес, който е с юзър ID 1000. Което имам доста дистрибуции, това е първият юзър ID, който се дава на нормален потребител на машината. Много 1000. Обаче сега взимаме това юзър ID 1000. Взимаме процесчето с юзър ID 1000. Чекпоинтваме на механизма. Копираме на друга машина. Рестораме на другата машина. И това юзър 1000 е с друг юзернейм, друга home директория и вече съществува. На всичкото отгоре има друга парола за достъп. Изведнъж този юзър 1000 почва да ни е проблематичен, защото той съществува. И ако искаме да можем да рестолнем този процес на другата машина, трябва задължително да има някакъв начин този юзър да е същия юзър, ама не ваш. Единия юзър 1000 да не вижда в процесите на другия юзър 1000. Което е много готин казус и ще отгледам малко по-дълбочина с малко юзър namespace. Pid namespace. Аналогичен случай с процесите. Взимаме един процес на една машина. Чекпоинтваме го, той е с PID 99. Това ме после седи. Отиваме на другата машина, обаче на другата машина после седи 99 вече съществува. Ние ако рестолнем този процес, не някой ще каже, какво е, че рестолнем с 91, 100, няма значение. Ами има голямо значение, защото тези после седита са навързани с файл скриптите, които са отворени. Аз се стукнам отново в кърнела. Там е описано, че юзър ID 99 е отворил, процес ID 99 е отворил и това ID файл скриптор. И в файл скриптор таблицата пише юзър ID, процес ID 99, разбирате. И вие веднага, като смените процес ID на 100, примерно, изведнъж в таблицата, която е с файл скриптурите, която сме рестолнали, вече няма процес ID 100, защото ние сме на 100, на всичко с 100 с 99. И изведнъж се оказва, че ние сме инсъпнали на процес, който не е нашия процес, дето не столваме. Това е скрипто от друг процес, дето е работал някъде си. Което не е желан ефект. И за да не се случва това нещо, се създават процес namespace. Процес ID. В такава ситуация се оказва, че вие на всяка една машина може да имате multiple еднакви Process ID. Ще го разгледам малко по-детайли си. Малко обаче ще ви кажа само едно. Process ID 1 е много важен PID. Това е PID-а на init. Init е първият ви процес в Linux. Ами, представете си, че искате да имате още един init. И никога ще ви трябва да изтъм по някакъв начин да направите така, че да имате два отделни Process ID 1 и те да работят. И в същия момент кърнелът да знае, че единият е процес ID 1, а другия е процес ID 500 и не знам че кой си, но в неговия си PID namespace си е 1. IPC, същия казус с сокети. Представете си Unix сокети, shared memory и семафори. Това са неща, които те са с ID-та, които стоят в кърнела. Те са уникални. И ако искате не да разпомните процеса на друго място, те няма как да останат уникални, освен ако не измислите някакъв начин да имаме две уникални, два уникални изгледа на едно и също нещо. Така, манно namespace-ите са
малко по-тънки, така ще ви обясня се мъничко. Network namespace-а, идеята е, че нещо ни аспект в кърнала, естествено като е това количество код, дето имаме, което работи за, в кърнала за всичките ви LAN карти, Wi-Fi карти, тунели, whatever, всичко, което имате. Направо шифрате вътре в кърнала и това ви е кода, който имате за хендълване на мрежа. Обаче, точно както е с TCP-то, което ви казах преди малко, ако искате тези 65 000 порта да ги направите, да ги мултиплицирате, така че модерни процеси да могат да си байнват на всичките портове, ако искат, и това да не ви пречи на машината, и Network Namespace решава това проблем. Реално това, което се получава, имате копия на мрежови аспект за всеки един namespace, което означава, че имате отделен IP tables, отделни настройки, добре, повечето настройки на мрежата, като си с контроли, отделни интерфейси. Готиното е, че реално можете да си направите бридж на хост машината, примерно, и да раздадете виртуални Ethernet интерфейси на всеки един network namespace и да имате switch, реално софтуерен switch, който ви работи на Linux, и отгоре имате виртуални Ethernet карти. Това цялото нещо излиза, изтича от тази машина през една физическа LAN карта. Ние нямаме точно това правим по нашите сървъри. Така, Mount Namespace-а. Когато монтираме една файлова система, т.е. под Linux, една файлова система, за да я виждате, трябва да бъде монтирана. Иначе виждате, че на по-девайса на тази файлова система, но файловете можете да ги четете, докато не кажете на кърнела в тази директория, т.е. ето този девайс, примерно SDA1, трябва да монтираш в тази директория. Монтирането реално представлява нещо много просто. Казвате на кърнала, този девайс има някаква файлова система, примерно X4. И трябва да бъде тази файлова система, трябва да се вижда в дървото на директориите, в една коя си директория. Това е което показвате. Тази файлова система се има на този девайс, трябва да я виждам в тази директория. Исторически кърнало има един единствен mount namespace. Това обаче представлява един много неприятен проблем. Колкото повече маунтове направите, толкова по-бавна става всяка една файлова операция. Защо? Защото всеки път, когато напишете LS, CD, каквото и да е, кърнала за вас, трябва да направи следното нещо. Вие му казвате, стартираме тази команда, която се намира в user bin, примерно less, да кажем на командата. Което е готино, обаче сега кърнала трябва да прави slash, коя файлова система е монтирана там. След като намери коя файлова система, трябва да каже за тази файлова система, кой е девайса, бекинг девайса за това нещо. За да знае, че трябва да се направи query там. Отива прави query, след това отива в user директорията. В user директорията пак прави проверка, това малко помните, т.е. имаме ли монтирана друга файлова система там. Ако нямаме монтирана, продължаваме нататък. Разбирате? Продължаваме да ви лес, малко помните, защото вие може да монтирате файл върху файл в Linux. И това, ако е малът помент, на къде сочи. И така може да ги навържете много. И сега си представете една система, която има 10 на 20 000 малът. Значи, кърнали до преди 4-6 имаха един огромен лимит. Като им сложите 20 000 малът на една машина, даже не бяха 20 000, по-скоро някакъв 17 000 малът, и почти всяка една команда става изключително бавна. Защо? Защото кърнала има 20 000 реда. Което трябва да го обходи и да провери всеки един ред дали мачва някои от пътищата, които вие имате в командата, която се изпълнява. Ако тази команда отваря файл, което е напълно стандартно нещо, не, да заведи share библиотека първо, след това се отвори някои от файловете, с които ще работите, за всеки един файл трябва да се направи тези 20 000 проверки. Така, след 4-6 някъде го пооправиха това нещо и стана доста по-бързичко. Но пак, независимо от това, че сърчовете ставаха паралелни, защото те бяха си хвърша малко, въпреки това си е бавничко, като имате много маунт. И какъв е казуса? Ние най-вероятно можем да разделим тия маунтове, не всеки един процес да вижда 20 000 от тях, не всеки един от тях, всеки един процес да вижда 10. Разбирате? И тук идеята е да разделим какво се вижда.
От гледна точка на перформанс ми го обяснявам това нещо, на практика това нещо е изискано, за да може да се направи следния интересен казус, да можете да монтирате 4-5 директори и един процес да вижда само тези директори, да не вижда другите маунтове на машината. Тоест, като напише mount или cut block mounts, да не вижда изобщо, че има други неща монтирани някъде. Идеята на цялото нещо е да се скрие част от файловата страна, част от дървото, почти също като чарута, ама не баш. Защото чарута ви трябва да монтирате всичко вътре, обаче ако монтирате блока вътре в чарута, в който сте направили, всеки един процес, който катне block mounts, ще може да види всички маунтове. А на практика block mounts за доста процеси е важно нещо и трябва да го види. А този файл е от кърнала, който е общ. И въпреки, че сте чарут, нали, кърнала един и съответно всички 21 маунта се виждат. Виждате се тези 21 маунта, вече идва перформанс проблема с обхождането. Като не перформанс проблема, искам да кажа, че буквално само 3 фирми в света бяха дали този проблем и само ние и Facebook бяха заинтересовани да правят този проблем. Google тотално да им покаша, решиха си го по друг начин. Но наистина ви казвам, тогава това е преди 5-6 години, бяхме хитнали този проблем за първ път и не, даже при много повече, било сигурно към 8-10 години, при този проблем за първ път го хитнахме. И после почнахме да обясняваме, не, че трябва да се оправи това нещо. А реално го фикснаха преди 3, може би, не, скоро. Това с малките спейсовете решава този проблем. Като контролните групи и неинспейсовете първоначално идват пак от Google. Като неинспейсовете най-големия пуш идва от една руска фирма, Parallels, които правиха един софтуер за виртуализация, Virtuoso, който повечето хора, които ползват Open Source, познават какво OpenVZ вече. И там имаше сериозни перформанс проблеми и там имаме точно тези неинспейс неща. Част от тях идват от там. Така. General Setup, който ви трябва да се задава, може да подържате неинспейси. Неинспейси сте да подържате и за всеки друг неинспейси имате отделни неща. Сега, тази презентация на 2 години. В момента имаме още няколко неинспейса и имаме, както ви показах предния път на контрол групите, която ни гледахме в кърнала, реално има още няколко минута, които се добавят. Искате да ви покажа или ще ми проведете, ще продължим нататък. Добре. Така, сега, имплементацията, реално имате две части на имплементацията. Едното нещо е в кърнала. Кърнала ще имплементира неинспейсите, обаче юзър спейсът по някакъв начин трябва да го каже, че ще се имплементира, че някакъв процес ще прави нов неинспейс. Това как се случва? Значи, на вашата програма инкудата е пред този велик хедър, който се казва shedhash, което е съкращение от shedware и това е на кърнала shedware. И в него има описани няколко важни неща, които са тези com, new UTS, com, new IPC, new net, new bit, new namespace просто, и new user. Network, да, е namespace, какво беше? Това ще бе mount namespace. Сега, идеята е, че на com, когато създавате новия процес, може да му подадете тези параметри и нека да видим официално следващия слайд, това да е изчистено. И не е стайп, не е така. Не е стайп, трябваше да имаме на кома при това. Някъде. Добре, защо няма записано, но това ще го покажем тук. Така. User description channel, така flux. Така. Ето ги е тук флаговете и ето тук имаме com new IPC. Така, за да обясня как става цялата работа тук, както е описано тук в синопсиса, това е integer flux. Съответно, тези флагове, които имате надолу в main page-а, ето е тези, за които си говорите на такова файл, склон, FS и така нататък. Това, което правите е binary end. И реално, ето след като генерирате всичките файлове, които искате, се получава на binary master, която е integer.
и вие този интегър реално предавате на кърнел. Кърнел интерфейсите повечето използват такива binary маски, за да намалят трафика между user space и kernel space. Колкото по-малко данни трябва да копираме от kernel към от user space към kernel space, толкова по-бързо kernel може да превключи, т.е. като се превключва, не се копират данни, а просто се използват тия данни. Така. Съответно, единия ни вариант, както е тук в презентацията, това е да създадем нов процес с клон. Вторият ни вариант е да се атачнем към вече създаден процес, към вече създаден вече създаден HMS. CDNS, но подавате FileDescriptor. Сега това FileDescriptor е много магически FileDescriptor. Това е FileDescriptor на вашия namespace, към който вие искате да се атачнете. Той може да бъде network namespace, може да бъде mount namespace, няма никакво значение. Вие казвате какъв към казвате му FileDescriptor и кой е NS type, т.е. какъв тип е това нещо. Нека да погледнем това нещо. Тук CDPROC SELF CDFD не тук, извинете CDNS ето и тук е така съм блок SELFNS имате вашите файл скриптори към съответните namespace, които аз имам в момента на моя компютър. Моя лаптоп, т.е. всеки един Linux, когато имате активирани namespaces, има всичките namespaces създадени веднъж за основните, за да ви стартира Linux. След това, ако си направите нови, тук просто се променят на новите ви процеси, а идитата на файловите дескриптори, новите namespaces. Ясно? Просто се компилират структурките в кърнела, имате нови структурки, тук това са поинтерите към тези структури. Това се използва този файл скриптор, като този файл скриптор приемаме, че той е магически, защото забележете, че тук вижте, че това е линк, което означава, че това нещо го репрезентираме в файловата система като синик, ама реално сочваме нещо, което физически го не съществува на файловата система и все пак работи. Защо? Защото кърнел в този случай знае, че NS е тук е така специална директорика, т.е. цялото блок е специална директорика. И тук като влезем в тия директорики навътре, реално не се отварят файлове както се отварят, а се викат функции в кърнел. Разбирате ли? Функцията, която ви е листинг е тук е така на NS директориката, ви превръща тези поинтери е тук, като не може да ги видите като файлове, като синик. Но всеки път, когато го отворите, вика функцията, която е за отваряне на това файл скрипто, която е магически да кажете на kernel, че искате да направите нещо с това файл скрипто. И ако функцията ви, която изпълнявате с това файл скрипто е CDNS, реално вашия процес, свичва от текущия си pointer към новото място. Стана ли ясно ли да го обясня по друг начин? Някой да не го разбърне. Защото почва да стават все по-забатачени. Това е основният принцип сега, тук какво говорим. Добре, продължаваме нататък. Така. Таймзоната, това за което говорих. И името. Така. User namespace. Юзерите в един Linux са разделени на две части. Кърнел имплементацията на юзера, която е буквално юзера е един интегър, който имате в структурата на процесчето. Обаче, втората част е юзера и група нито на процеса. Втората част е физически описанието на този юзер към някакъв юзер лейб, към някаква директория, какъв shell използва и така нататък. Това нещо е описано в passwd файла. В good файла и решаваме да пазим криптираната парола, хешната парола, не криптирана хешната. Така, ако това, което ми обясних, ако искам да направим двама юзера, които са с едно и също име, то нас не трябва първо тия файлчето да ги имаме на второ място, така че този процес да може да вижда. Файловете не са задължителни по принцип, но решават проблеми на много програми. Повечето библиотеки ги използват тия файла. Ви може да си направите нов namespace, без да имате новите файла, копия на файловете.
но ако използвате стандартна библиотека и стандартен софтуер, това вътре витерата. Като си направите новия namespace, тези файл ще витерат, за да може да се прави резолвинг от username към user ID и от user ID към username и същото нещо и за групите. Съответно, ако правите от процеса, ви трябва да прави password authentication, ви трябва shallow file. Така, в кърнала, реално имате просто всеки път, когато създавате нов user namespace, просто ви се локира нова структура с user ID-та и група ID-та, съответно. Така, следващото нещо, IPC-то. Unit based object-те са най-често използваното нещо, за което ви трябва нов IPC namespace. Искате да направите socket, който да се вижда единствено и само от този процес, и този процес да не може да вижда никакви други Unix сокети. Защо? Защото един сокет представлява следното нещо. Имате този магически файл дескриптор, в пак, както виждате, както ви показах при малко, talk, pit, файл дескриптор, само че при малко показах тук беше NS, а сега тук използвам файл дескриптор с директорията. И там, ако ми лисне, pack 3 е първия файл, който е отворен, защото имаме 0, 1 и 2, не, Сътъдаут е 0, 1, 2. И 3, вие е първия файл, който сте отворили. В нашия случай процес ще отворим един сокет. И този сокет е Unix домен сокет и е с това ID в сокетите в нетворка, в IPC namespace-а на kernel. Което означава, че този сокет ID ние не можем да го направим повторно. Ако имаме процес, който му трябва този сокет да си го възстанови, то единственият начин е да се направим нов IPC namespace. Не знам, защо не е тук предоставя в стата, съжалявам. Така, Unix Domain Socket. Следващото нещо е, че ако искате да го направите, никой друг процес не може да го листва, защото ако погледнем следния казус, така, това, което виждате тук, self е магически синлинк, който сочи към... секунда... към директорията с процеса, който е моят баш в момента. Съответно, това self може да го замесите с закон с 18154. Същото нещо. Така, във всеки един процес, в блок, е записан следния казус, директорията net. Това е network namespace, който имате, network stack-а реално, с различните неща. В тази директорика имаме едно магическо файлче, което се казва Unix, ето е тук така. И в него са записани всички Unix сокети, които са създадени в момента на машината. Така. Това тук са ви сокетите. Бая сокети имаме на това. Ще скълна още, но ще ви се свърши. Номера на сокета, колко процеса реално го използва в момента, дайте да знам какъв протокол се използва на това нещо, флаговете е припълнят, тай стейта в момента и кой е момент iNode. Сега, ето и това iNode е важната част, защото аз ако направя да само да видим. Не, така ще направя. ЛС... ...9-6-та... ...ФД... ...Крик... Хоп! Ето ми го сокетчето тук и то се намира и... Фото и
нека да лиснем само тук. Не, не то. Ба. Е, някои от процесите там, сега тя напише един файн, за да го видя. Идеята е, че е това число, което е там в скобите, е реално число, което имаме в Unix. В Net Unix. И видяхме това преди малко, не са пред... Ето това число е тук е така, което видяхме е айнода на сокета. А както видяхме, това сокет се намира е тук. И идеята тук е, че всеки, който има процес на нашата машина, може да капне файлчето Unix и да прочете от него всички създадени в момента сокети. И ако намерите сокети, които е тук е така, са водил 3 да бори райтера особено, може директно да просто да пише в тях. Вие ако искате да направите така, че един процес да може да вижда само собствения си сокет и ако някаква причина той бъде експлойтнат, да не може да вижда останалите по никакъв начин и да не нарушава сигурността на машината, вие трябва да го изолирате по някакъв начин. Очевидно, че рута не е решение, това е просто причина, че тук си говорим за прок, т.е. за неща от кърнала. Трябва кърнал по някакъв начин да го изолира. И сега ще дам един пример, това не е напълно достатъчно, което прави нещо в NameSpace, защото реално този файл, тук, който виждате, все пак това, което правят на NameSpace, е да ограничават визабилитито на един процес. Така че ако го виждаш, не мога да го коснеш. Не, това е идеята. Но това не означава, че пък не можеш да го енумерираш. Тоест, аз може да не мога да го видя за една или друга причина. Мога да сменя примерно предмисите на този файл и да го сменя в кърнала, да си бърбил, да му кажа, че този файл е идвам само от root и никой друг не може да го чете. И така ще си решим този проблем, не така. Само дето този файл се използва доста програми, за да разберат кой ме е iNode на сокета. И чупи програми за спеси. Затова кърнала не го прави това. И така, реално, тя по някакъв начин да направи така, че отделните процеси не се виждат. Сега, ако направим само така, че когато се капва Unix файла, тъй като това е в кърнала, направим просто функцията да ви дава само сокетите, които са за вашия юзер ID. Това ще бъде готино, с изключение на момента, когато имате еднакво юзер ID с друг NameSpace. Съответно трябва да гледаме тия неща. След това обаче се оказва и другия казус. Добре, ние ще направим така, че в файла да не се виждат други. Обаче остава проблема с енумерацията, че аз мога просто да изведя всичките числа, тук, които са ни айнодите. И все пак да се закача на него, който се закача да му напиша нещо, да видя какво е така нататък. Разбирате? Съответно трябва кърнала да направи пълната изолация на визабилитито. Не е само чисто да не се виждат едно друго, а наистина да бъде съвсем друг namespace, т.е. друга структура, в която имаме само тези айноди, които са на тези процеси. Разбирате? Съответно, процес в друг IPC namespace реално има друга структура, в която се листват всички тези сокети. Добре, така стана ли ясно? Абсолютно същия казус ние с shared memory, с semaphore и с message. Тоест, ако искате да направите shared, защо е същото? Защото и те получават едно уникално ID, което ви е shared memory ID-то, semaphore ID-то, message ID-то. И тези ID-та просто са структурки в кърнал. Вие правите копия друго. И в тази структурка вече имате само тези, които са създадени в този namespace, т.е. в тази структура. И няма никакъв начин да достъпите до ID, защото те просто не са във вашата структура. Дори да имате абсолютно същото ID, не можете, защото просто във вашата структура това ID е или вашето, или не съществува. Това е готовната идея на namespace. Така. За shared memory semaphore message queue-та, ето тук примерно за shared memory, това ни е ID-то, което се вижда. Това е изхода от IPCLS командата. IPCLS. Така. Не под namespace-а, ами
Идеята на Network Namespace е всичките тези неща да са отделни за всеки един процес. За всеки един Network Namespace, не на всеки един процес. Което е много яко, защото да изведнъж може да имате multiple rollback interface. Защо това е важно? Защото повечето софтуер, който е мрежов, има трябва TCP, UDP и така нататък, въобще нещо се свързва с IP. Обикновено байва на 127.0.1 rollback interface, което много хубаво, обаче няма само един такъв. И ако всички процеси искат да байнат там, изведнъж се оказва, че на този интерфейс не можете, например, под 53 да имате мултипъл процеси, които слушат едновременно. И които са различни, например, под 53 да слушате, да ви слушат едновременно байнат, unbound и powered DNS. Няма как да се случи, защото то под 53 ще бъде заед от първи от тия три процеса, който си го е взел. Ако искате да направите това нещо, не, точно както е домашното за DNS, ако искате да всичките да имате байн на 53 под, може всеки да си го пусне, просто в отделен Network Namespace. Така, Network Namespace ви дава IP протокола, IPv6 протокола, рутингите за тези протоколи отделно, файлова, както ви казах, TCP, UDP, HTTP, въобще всичките Network протоколи, които имате компилирани в кърнел, имате тяхно ново копие с повечето им настройки. Ние все още работим с кърнел в готвърите за включване на някои от TCP настройките и HTTP, RDS настройките да влязат във всеки Network Namespace да може да си настроят. Защо? Защото в момента, като изключим нещата, които има в момента на поддържане в Network Namespace, останалите са от основния ви Network Namespace на хост машината, се копират навътре като стойности и не могат да бъдат променени. Тоест, вие покажете, че искате да пазите примерно 10 секунди само ARP кеш на кърнела си, вие може да го кажете само на основния хост namespace и всички останали, които ще крейпне, трябва да вземат тази опция и знаят, че тази опция не могат да променят. Което е много досадно. Даже в много от случаите, реално даже не копират, а ползват директно стоимостта, която е сложена на хоста. И ако ви искате да промените нещо в някои от namespace-ите, реално не можете, трябва да кажете на администратора на хоста, сменим настройката за ARP. Обаче тази настройка може да е окей само за този namespace, да не е окей за всички останали namespace, разбирате? И ако искате да имате това flexibility, това е малък проблем, в който ние специално сме работили доста, имаме 20 наши пача обсекнати точно за такива настройки на TCP, на IP, на ARP, да могат да си правят на контейнер, да не имаме спейс, реално. Така, другото интересно нещо с рутинга е тук, че можете да направите да имате multiple routing таблици на една машина. По принцип, вие имате това нещо в Linux, стандартно с advanced routing. Обаче, ако искате да имате рутинг таблица за един единствен процес, то това е малко по-трики, защото трябва са IP tables да маркирате този процес, да му кажете, че искате да влизате да определява файлова маска и тази маска после да я маркирате в рутинг таблица, да си взема на нея, да имате дул, за да влизате в тази рутинг таблица. Сега това всичко, което го обясните, вие ще го забравяте за 2 минути, това е в реалния свят, така ли, човека да го е сътъпвал, забравя. Докато ако направите multiple routing таблици в отделно Network Namespace, реално рутинга е винаги стандартна команда IP route list и виждате на рутинга в момента и от тази датка излизате през интерфейсите, които виждате и е много по-лесно да проследите какво се случва. Съответно можете да направите рутинг таблица за всеки един процес доста по-ефективно, без да мъчите advanced routing, даже без да го мислите advanced routing, да знаете как да работиш, ще го направите с basic routing това нещо. Така. Мамото ми спейсите. Така, това за 22 000 вече не е така, по-скоро сме на 45 до 60 000 маунта, които трябва да направите, за да почне това нещо. Алгоритъмът, който се сърчва в Top Mounts, да почне да се забавя достатъчно. Но пък 60 000 маунта вече е доста цифра, на която трябва да направите. Сега, трябва да имате предвид, че всеки един маунт е реално структурка в кърнела, която има стринг в себе си, очевидно. И единият стринг, това ви е дестинацията. Втория стринг, който виждате, който ви е source device, в тази структурка не е стринг, а е pointer към девайси. И то е pointer към този девайс, който има pointer към по-долния си девайс,
да го разгледам така, то поинта към, да кажем, logical volume, и който logical volume има поинта към volume-та си, който приятел има поинта към physical volume-та си, който има поинта към partition, на който е това нещо, който има поинта към девайса физическия, на който е направил това нещо. И в някои случаи, когато този девайс е в някакъв райд, това има поинта към дайвал за райд. Така че това са много поинта към това. Колко бързо успява да ги търси през гарантия? Когато за 22 000 вече в текущи кът, нали, говори се за нещо над 4-6 нагоре, 22 000 не са проблем абсолютно никакъв. Тоест, какъв алгоритъм се използва или... Ще те изложа. Чел съм го преди години, но не го помня. Мога да го изкарам сега да го погледнем след лекцията, ако искаш. Знам къде мога да намеря в кърнал соса, да ти го покажа. Добре. Така. Обясних ви за PlugMounts, че идеята в общи е да имаме друго визабилити. Така че, тук явно нямам допълнителен слайд, после ви покажа различните малко моментове как изглеждат. Важното нещо, което искам да обясня е, че имате няколко маунта, за които най-вероятно вие не сте чували. Първият маунт, за който не сте чували, е bind маунт. Това е да вземете някакъв файл или директория, да ги монтирате на друго място в същата директория структура. Тоест, в момента, ако имаме една файлова система, една devsdriver, и тя е x4, и ние монтираме, примерно, в /boot. Ако искаме да имаме /boot и в примерно var boot директорията, единственият начин да направим това нещо е да направим symlink от var boot да ходи директно към /boot. Обаче ако искаме да имаме физическа директория в var boot, която да има същата файлова система, някои хора така са тенте да направят още веднъж същия това малък DSS да е едно в var boot. В момента, в който направите това нещо, гъндъра би следвало да ви се оплаче и да ви каже това нещо е вече монтирано. Обаче, като администратор на тази машина, вие можете да override гъндъра да му кажете аз искам това нещо да се монтира, да му кажете false mount, при което гъндъра ще вземе на няколко чекнията си, включително този, и ще монтира тази файлова система, която имате в /boot, не /devsdriver1 към /boot, ще имате /devsdriver1 и в var boot. Това, което се получава тук, е едно много неприятно inconsistency. В момента, в който запишете нещо в едната директория, имате една файл на X4 таблицата и имате веднъж кърнала, и на същото това X4 имате втори път. Едната таблица е за маунта, който ви е в /boot, другата таблица е за маунта, който ви е в var boot. Като напишете тук в boot, напишете един файл и сейвате, направите sync, това нещо ще кажа на кърнала, ето тази таблица се апдейт. След което отивате в var boot и записвате друг файл, тази синка. Това нещо се апдейтва. Който от двата синка на файл таблицата, тук говорим за таблицата на X4, се запише първи на SDA1, губи. Защото втория ще го обърне. Така, в много случаи това нещо не се усеща веднага. И това, което се случва, е много дълъг, голям corruption на файл на файл систем таблицата. И в момента, в който ребултнете обаче и монтирате наново за първ път този девайс, или го размонтирате двете директории и монтирате наново за първ път този девайс, файл систем таблицата е инконсистент, защото суперблоковете на едното място са различни от суперблоковете от другата таблица, които са дошли. И изведнъж файл X4 трябва да казва тук тази файл система много щупена. И я изкарвате файл, я не. Това много често се случва, когато имате некоя тачък блок девайс, примерно през iSCSI сте си експлотнали някакъв некоя девайс или некоя блок девайс, SATA-овалентен и така нататък. Не, просто някакъв хард диск, който понеже е шернат между мултипъл машини, е много често казва, се получава това. На сингъл машина е по-трудно да го направите. Но да кажем сега наистина казва, че искаме /boot да го имаме във var boot. Тъй като ви казах, че маунт, т.е. кърнъл, проверява всички маунт поинтове, ако монтирате с третия байт или MS-DOM байт опцията на маунт си функцията,
това, което ще се случи е едната директория да бъде монтирана в другата директория и всеки път, когато кърнела види втората, т.е. това е бут, да каже, аха, значи ти имаш преди, че искаш да видиш файловете, които са намерят в бут и всеки път виждате тези файлове, което е много готино. Това е binder. След това имате recursive binder. Recursive binder е почти същото нещо, само че проверява, ако в бут имате някакви други девайси монтирани, примерно бут, гръб, вие съдавате под някаква причина. Като направите recursive bind, това което ще се случи, че гърдно ще провери в recursive bind от boot в вад boot. Вад boot ще има един bind надолу, който е гръб. И гърдно ще види, че гръб е, гръб директорията е също някакъв девайс, който е монтиран там. И ще отиде в вад boot, тази директория, която се проявява гръб, няма да ви е празна, а ще има монтиран SDA 2. Тоест всички девайси, които са монтирани в boot, ще отидат монтирани в вад boot. Защото ако направите само bind, само тази директория, която вие сте bindали там в вад boot, само тя ще бъде visible, всички файлове в нея. Обаче ако има някоя директория в boot, която е mount point, не нещо монтирано вътре, няма да се вижда. И сега ще ви разказвам тия неща, защото имаме следващия деградан bind, mount, това е shareable. Ако направим няколко mount namespace, то всеки един mount namespace започва с копия на това, което имаме в основния mount namespace, от който сме дошли, от който сме наследили реално маунтовете. Съответно, ако разкараме всичките маунтове от там, изведнъж вече не виждаме абсолютно нищо. Другото важно нещо е, че ние виждаме основния слеш, обаче ако сме монтирали допълнителни неща в слеша, ако тях не ги направим shareable, когато се стартира новия процес, не с call new NS, не за нов mount namespace, това, което ще се случи, е, че ние ще имаме слеша монтиран, обаче в слеша, който сме монтирали, което не е shareable, няма да се вижда в mount namespace на процеса в новия namespace. Ако искаме да може той да се обследява, трябва да го направим shareable. Разбирате? Мога да го покажа един. Ще го нарисувам, защото не мисля пишат командите. Значи, правим така, имаме слеш. В слеша, така, в слеша правим това, което ви казах, boot директория, в която имаме гръб директория. И така, в boot-а сме монтирали dev sada 1, в гръб сме монтирали dev sada 2. Така. Маунта ни изглежда така, dev sada 1 е в boot, dev sada 2 е в boot sud grub. И така. И сега, да кажем, че dev sada 5 ни е slash. Нека така да ги разгледаме нещата. И да кажем, че стартираме нов процес. Ето имаме един pit, който ни е 12, който е, той си има някакъв child негов си, който е с пит 15. Така, 12 да приемем, че е в основния namespace, нека го кръстим 0. И нека кръстим другия namespace, примерно 3. Така, това, което ще се случи, че пит 12 в първия namespace ще вижда тези тимата. Нека приемем, че те са монтирани и не са направени шерабо. От тогава, когато създадем пит 15, който е в нов namespace, mount namespace 3. Единственият mount namespace, единственият mount, който ще се вижда в процес 15, ще бъде първият нов смирен, SDA 5. В слеш. Другите два няма да ги виждаме, защото те не са shareable към следващия. Разбирате? И други процеси, които биват стартирани в 15, в mount namespace 3, които са чакали реално на 15, също няма да бъдат visible. Няма да виждат другите маунтове. Ако искаме ние да ги направим да са визибъл, тя по някакъв начин това нещо да го окажем. И другото важно нещо на шеят е, че ако направим един маунт, сега е тоя бит 15, направим нов маунт. Примерно каже dev sada 6 да отиде в слешманата. В този новия namespace имаме два маната, слеша и слеш маната. Dev sada 1 и dev sada 6.
Като тогава пък, чрез 12, тук е така, чрез 12, в нулевия Mountain Express, той пък вижда само тия три малата и не вижда седа 6, че е монтиран някъде. Разбирате? Сега обаче не можем да направим така, че като го направим Shared, реално, каквото направим тук като малтове, те ще бъдат дължени на обратно. И ще може да ги виждаме в другия Mountain Express. Тоест, ако искате да шервате между два Mountain Express някаква територия, вие трябва задължително да направите шерва. И сега тук има един трик, който миналата година по случайност открихме. За да може това цялото нещо да работи, трябва да след това да направите маунт на това нещо в себе си. Bind маунт на директорията към себе си. Защото иначе, ако направим точно това, монтираме сега 6 вътре в 15-ти пит, то ако не го направим, 12-ти пит не знае, че се е случил някакъв маунт. За да може да нотифицираме 12-ти пит, че се е случил някакъв маунт, трябва да направим bind отгоре. И как го правим, направим същата директория в себе си, което кърнала не го добавя като нов маунт, а го използва като магически notification, че тази директория трябва да пропагейтва на конкретните namespace. Иначе, вижда се само в този процес. На нас това ни трябваше, за да инжектваме маунтове в namespace и това му открихме по трудния начин. Така, това стана ли ясно да обяснявам повече за Mount Namespace? Защото Mount Namespace са, може би, за мен са най-трудното нещо за разбиране. Другите namespace са доста по-лесни, защото просто имаш копия. Тук имаш доста шерната информация. Ами, PID namespace, PID namespace е просто в всеки един namespace, както казах, можете да имате OSSID, което да бъде една същото OSSID на възрък OSSID namespace. И тук това, което виждате, първата колонка е OSSID-то на погледнато от първия namespace, който имате, когато ви е бутнал към това. След това, другите namespace, тук се показва OSSID-то, които те се виждат в техните си namespace. И както забелязваме, имаме един и същ OSSID за три различни програми, които работят на една и съща машина, които имат реално тези видове, като погледнато от първия създаден namespace, но в техните си namespace си имат една и реално видове. Важното тук е, че тази информация е записана по принцип в self статус. Така. Ето е, тук е така. Имате тези NSPID, NSPID Group ID, имате Thread Group ID и Session ID. Тези NS неща са ви в namespace, в който е стартиран този процес, кои са пидовете. Иначе, малко по-нагоре, в началото, имате Process ID-то и Parent Process ID-то на този процес, погледнато от първия namespace. Когато имате повече namespace, т.е. един в друг сте нафърдали повече namespace, и какво беше? Тук имате изредени във всеки един namespace навътре, как се вижда. Сега ще му пиша това нещо. Тук беше голяма драма да го измислим как да стане това нещо, да се вижда малко по-смислено. Сигурно двете седмици в LKML го спорихме. Така, значи, ето и това. Ако приемем, че имаме следните process namespace-ове, 0, в който имаме друг process namespace 1, в който имаме създаден друг, който ни е. Тук е едно, но то е едното, за това е едно. Така че, за да ви е по-лесно, ще го кръстя 6. И така, в 6 имаме друго, което е, да кажем, 15. Така, реално тези навътре, които виждате числа, те нямат голямо значение. Просто обяснявам ви, за да може да ги разберете на каква е структурата.
Но идеята е, че един процес, който се намира в 15-ти бит namespace, той има един бит, защото е в 15-ти namespace. Той е бит, който е за 6-ти namespace, трети бит за първия namespace и за нулевия namespace има четвърти бит. Съответно, това, което ще видите е, че бита на програмата ще бъде примерно нещо такова. После тук е така, ще видите следващото в първия namespace, че примерно пида му е 14. В 6-ти namespace, че пида му е 18. В 15-ти namespace, че пида му е този. И така всички тези стойности ще имате тук е така, примерно... тук е така, ще бъде примерно... ето така. При което това са ви, пак казвам, дясно на рамо, 15-ти, 6-ти, първият namespace, а бита, който е отгоре, е в нулевия namespace. Неприятно ли е запасване това нещо? Не, казвам ви, защото нас не се е налагало това нещо да пасваме с години. Но реално пък ви дава някакви визабилити, разбирате един процес къде е. Преди да направим това нещо, namespace-ите даваха само NSP-дър. Проблема на цялото нещо е, че ти като катнеш прок, реално не знаеш този бит от къде е. Не знаеш кой е. И затова направихме това нещо, защото беше голяма дъна. Така, и това са namespace-ите, ако имате някакви въпроси, по-специфично за тях да ви обясня. Всичко разбрахте. Може да правиш някаква дело, Някакъв пример да дам. То не е пример, по-скоро научия. Не мога да. Със сигурност мога да го направя, но нямам лесен начин. Мога лесно на някой тестен хирург си мога да го направя. Ако го искате. Ама това няма да е записано. Мога да го направя с теб.